сега. Добре. И здравейте на всички от YouTube, които гледат това видео. Естествено. Здравейте всички и той е грозен. Това е Предатор БГ. Продатор. Аз съм предател. Предатор БГ, както аз му викам. Това иначе е Продатор БГ. Добре. Сега играем в PvP World на Too Legit. Ако знаете как се убиваме. Аз отивам за кожа. Така, аз мисля първия опит, къде се провали да не го качваме. Да, добре. Няма го качваме. Чакайте да Дай ми започне. пръчка. Яма вижте колко съм як. Яма Дай вижте. пръчка, ще ти дам едно яко щестепи. Добре, ето. Дай. Да. Ама много си досаден. Нищо не дават. И говори човека, заради който си изгубих меча. В меч бе. Кой меч? Енчантнатия. На ти едем. Енчантнат ли е? Не. Значи не струва. Оня беше с кнокъп. Оу. Чао. Не ме би, бе. С тия си ме бил, да знаете как Ти може го да знаеш, убивам. ти не знаеш къде съм. Абе, гледай бе, защо не ми се показа? Гледай, какво бъгнато е. Бе, Не знае къде съм. не мога да си направим меч, сериозно. Не знае къде съм. И сега. Не ми скрил си се... Не знам, предам се. После. На спаун. На спауна е. Той уби. Аз ти го казах 10 пъти си пак не ги. Еми, защото не те слушам. О, Едва ли някой друг те слуша. Да, по-интересен съм от тебе. Дали се чува твоя глас или само моя? Ако не се чува, не видя. Дано се чуваш. Да, дано. Чакай, ще говоря по-близо до... Ако играете в сървъра и искате тим, няма ви приемем. Защото той е гаден, аз ще... Не, защото са ни предавали толкова пъти, че вече знаем вече знаем, че нощ не е добра идея. Някой трябва да каже, че ми е гледал поне този клип. Този е най-важен. Не е най-важен. Първи... О, за малко умра. Умри. Що? И тук що си показах паролата. Ще го залича при редактирането на клип. Добре, така. Хора, да знаете, той не е човек, той е карава. Ко? Но... Як? Бачи гадното показах си паролата. Ще го залича, така че ще го замъгля толкова много, че изобщо нищо няма да се види. И как я показва, бе? Еми, нали цъкам нагоре, там ми излиза логина. Как съм влезнал. Намерих нещо! Как се пише, бе? Забравих как можа да забравих командата за хоума? Credit Shop. О, това е кредит шопа. Нищо. Нямаш пари. Май паднах някак. Измъкна. Скай базата. И си скада. Как Не бе, в скай базата се телепортирам, защото паднах извън фенса. Едва не мисля, че с този лак е справедливо да слизам долу. Стана тъмно. Ако видиш Ендермен, ми кажи. Добре, няма да ти кажем нищо, защото играя с 2 чанка и не виждам нищо под мен. Играеш 15 съм. Що бе, да ми лаги? И да ти лаги. Да развалиш клипа. Ти разваляй клипа. Ти не мога да снимаш заради мястото. Искай да те убия и да видиш как ще се смеят. Ще ми се смеят. Ще ме убие само, защото ми лаги. Много достойно. Ти лаги на тебе. Да знаете аз как съм го убил с диамантени мечове. Кой? Тебе. Помниш ли с диамантения меч как те убих? После с айрона. Диамантена, аз бех с ръце. И после с айрон меч те убих. Аз винаги го убивам по някаква причина. Ти колко дълъг мислиш, че трябва да е клипа? Ти колко можеш да снимаш? Принципно мога да снимам 10 минути, но мога да снимам 2 клипа и да ги комбинирам. Така че 12 минути нормално. Ако искам, мога да снимам и 5 часа. Не, това е прекалено. Не, имам право да снимам до 28 гигабайта. А сега сме на 60 мегабайта. Бандикама вече много са ти го улеснили. Направо е като... не знам.
А тук съм забелязал, че много хора убират други хора, затова и сега, затова мисля да намеря някоя къща и да обера всичко от нея. Аре, аз PvP сървъра е... Къде си, бе? Да, при постройката от камъни. Чакай ме там. Предател. Продател си ти. Продател е той. Заради него си изгубих ледър след. Бако, Кой? Бак? имаш да ми връщаш кожа. Кой е Бако? Мога така не ми барай бронята, направо съм си болен. Това е бронята. Ледър, айрон или белезна? Добре, взех достатъчно храна. Я искам да ти видим искам да само ти я видим, няма ти я барам. Много. Аре, бе! Ко? Да, то ще убия. Добре, ще я върнем, искам да я пробвам дали ще ми стои добре. Ще Чакай. убия, казвам ти. Не, стой, искам да ни вира тука. Е така. После ще я върна. Аз не те виждам, лади. Стой така. Стой така. Къде си? Не мърдай. Е, тука пред тебе съм. Стой, не мърдай. Ето, вижте. Абе, просто ни вижте. Нищо. Ето, връщам ти, чакай да се облека. Ама, кажи ми я чест, аз само искам да си я хаба, аз ще я начат на цялата. Добре, аз отивам за кожа. Да си направя яс. Бе, къде си? Оставям ти бронята в чест. Ето, видиш. Къде си я оставил, бе? Оставих я току-що. А, Аз отивам на спална да потрепем крави, да си направим и аз броня. не, имаш да ми връщаш 37. Нали, като ги направих на моята броня, отидох и събрах и направих на Ще твоя. направя едно нещо, това се нарича бой едно в едно. Абе, какво бе, откъде ще ги връщаш? Абе, нали база, цялата тази база въздушната съм я градила аз. Ти радвай се, че те пуснах да живееш с мене. Ако искаш да се махна? Не искам. Не. Ти ме пазиш от зомбита. Ей! Тук няма много крави. Защото тук бе на един спаунер толкова се спаунват тъпкано с прасуци, а 2 крави са се спаунвали. Намерих братът на Бай зомби. Бай зомби, да. Това е едно зомби, което той си... О, братовчет му. Бай скелет. Защото той е брат, братът му е с пак златен наградник каска. Той си хареса едно зомби, нали там с златен наградник. Всичко беше злато. Да, full golden armor. И когато бях до зомбито, през нощта и много зомбите видях. Да. И на сутринта по някаква причина го нямаше, не знам по каква. Не, аз бях през цялото време до него, само отидох до някакво дърво, върнах се и го няма. Защото не си бил, значи. Трябва да измислят Майнкрафт да си запазваме нещата. Все пак зомбито се разпаунва. Напишете в коментарите кой е по-готин. Аз или... Това. Кажи. Добре. Естествено, че аз. Кой ще е по-готин от мене? Родател! Тъп е. Не сега го напишете в коментари. Ти си по-тъп от тъп. Зомби! Имам първата кожа от 37. Вид няма ти върна. Оси тъп, гледай аз как ще дойда на спални и ще ти отбера всичко. Как? На спална няма PvP. Не бе, ще изкрадна крави. И къде си да те видя? Никъде. Ето една кравичка, аз се намерих. Никъде не съм. Тя... Не му казвайте къде съм. 14 кожа. Никой няма и ти кая къде съм. Ще видиш на клипа. Аре, искаш да видим кой е по-готин, а? Не. Ще види, защото всеки ще види, че съм аз. Аре, напишете в коментарите кой е по-готин, аз или той. Така. Да, ти. Ти има друг път. Аз те виждам. Не това. Да, ето. Ей, така. Какво правиш, бе? Това е друг спаунър, не е това, на който ти ходиш. Крава!
И за какво ще ме убиеш, докато ми лаги? И... И тук сме отново. Не нов бе, просто продължавам стария. Имам право да снимам 10 минути, ама ще комбинирам той и първия и ще направим един цял. Ага. Разбираш? Нема почвам чисто нов, да не съм поводял като тебе. Ти си много зле, казвам. Няма да ми откладнеш каравата, близко. Абе, убих я, бе. Абе, що ми взимаш кожата, бе? О, това не беше кожа, само мисля. Знам. Ето, ела ти да малко яене. Не, бе, аз имам много. Еми, като не искаш. И му дадох половин стак неопечени. Ела на ония пича, аз хубаво да му дам малко, че е много беден. Ела, айде да го бием. Той е зад PvP зоната ли? Да, аз го бия са. Убих го. Хо-хо-хо! И тук-що вие... Аз го снимах. Тук-що вие... 27 емералда. 27! Отива бързо вкъщи. Хом! Пиши хом! Напишете, че аз съм велик. Той е велик, но не е по-велик от мен. Не бе, сериозно, Ради, къде си? Отивам в хома. Пиша. Аз си го слагам пред печката, 27 емералда, лате. Няма мечове, няма нищо. Само някакви кожи и храни и емералди, бе. Сега чакай, че тук нещо... Аз житите са пак. Добре, написах Skype аз. Ей си. 3, 2, 1, телепортирам се. В момента се телепортирам. Добре, там са. Не, вери. Да, 27. 27 емералда! Който има шоп за емералди да пише веднага. Веднага да го напише. Слагай го тука, бе, слагай го тука. Сложих ги. Аде, я. Не мога да... Затвори чест. Аре, бе, не мога да отворя тъпия чест. Васко. Опитвам се, не мога. Васко. Абе и без това вече всички ми видяха името в миналия епизод. Абе, те не. Казвам се Васко, аре. Кой ще ми направи и какво ще ми направи? Кажи моето име как? Добре, Александър. Не, бе, аз съм Алекс, бе, това е Александър. Така, Васко е на 5 годинки. На 5 годинки, бе! Ти си на 5. Не, ние двамата сме на 10. Добре, айде стига, изложи ни пред всички хора. Ну, Той винаги трябва да изложи хората пред всички. Това меч още не е енчантнат. Може ли да го пробвам? Затова бях много добър. Да, направо как. Само гоня какъв е тапак, отида до печката и изведнъж. Той нищо не правеше. Той се седеше на едно място. Аз го виждам и навъщо я малко да го бия и не можеше да отида. Бам, бам, бам. И изведнъж 27 емералда. Ама не знам за какво, честно не знам за какво са ни. Ама пак, кажете кой е по-як. Да, той... Кажи, че тя е готвен. Кажи. Да, беше готин, ама все пак в коментарите напишете кой е по-яки. Бате, това много ми е гадно, ако някой ги открадне тези емералди, какво ще правим, бе? Така ще направим, да, я ми дай, не, имам. Койно, сега гледай. Това е силата. Аз ще направя един меч, ама не ми искам да го енчантна. Добре, аз трябва да събера левел за го енчантна. Ето. Аз имам 6. Те дори могат ли? Май могат да чупат на наша територия, май е така. Сега и ние не мога да отвалиме често. А те не могат. Айде. Ама те могат да щупат блока, бе, те могат да щупат блока. Така, ако ни откраднат... Искам да кажа само нещо. Ако ни откраднат емералдите, аз ще убием всеки, който видим. Който не е диамантен или айрон. Айрон естествено. Но все пак ще ги убием и ще скачам срещу чудовища. Ой, да видим и добра да покажем някакъв хардтупка си беше направен. Добре, аре, аз телепортирам. Ти си го такова ли? Кое? Чакай да стигна догоре само. Аз ще кажа какво. Аз вече съм ти искал телепорт. Да, знам. Все пак. Колко стана дълъг клипа? 14 минути. Брано назад. Да. Не, това беше бати велика нещо. Напишете в чата дали това беше велика случка. Абе, много не става, че им каза да напише в чата. Просто напишете кой е по-готин. И
дали онова беше верното. Да, и онова беше бе. Да, бе. Портирал съм се. Ти само ми напиши тъпа кепта. Баста потия. Чакай. Тука, мути. Знаеш какво правя? Какво? Е. Какво значи? Давай. Това. И горе е тука. Виждаш ли? Бе, за тия отломки ли бе? Някакъв си тук си е слагал камъни. Може би това е било база, която е била разрушена, но едва ли. Има нещо във въздуха, виж го. Е там. Ако го виждаш, да е там. Чакай да си увелича чънковете. Е там. Ти с колко чънка Добре. си? Бе, Добре, ето готово. там въдичина. Да, бях прав. Айде да ходим там. О, пуснах шифта. Телепортирай ме, ако обичаш. Аз вече паднах с тебе, айде идвай. Пред тебе съм. Чакай стигнем чънковете. Знаеш какво ще си ги намаля? Аз дори съм написвал. О, тук има лава. Да, ти не... Абе ти даже ти ми каза за нея, помниш ли? Като идвахме. Да, аз съм забрал. Бате, Къде си? Некой да остави е така дървото. Ела да го снимаш. Къде си бе? Тук долу. Е там. Зад тебе съм, Ако ми телепортираш като си... О, ето те. О, мое. Това, гледай какво тъпо. Да бе, много е... Какви с тия тъпаци бе? Обаче некой тук некой живее. Сериозно? Добре ли? Чакай секунда, искам да вия нещо. Готово, вече не ме... Обирали са останалото с таблото и листата, ама какви сте Тук грифали? някой е живял. Има ли често? Не, заравили се. Ами има крафт... И аз ми крафтинг... Пак аз не сме идеи. Да, как? Гледай бе, колко е ясно бе, торчове и всичко сложено. Ама не бе, това всъщност изгледа като някаква дупка, някаква мина. Не, много ясно си изглежда. Някакво странно ми изглежда, гледай. Къде? Камък и прус. Къде бе? Къде си? Тука. Къде си? Е, тука. Някой си го запушил. Да, сериозно. Не си гледа. И ми не те виждам бе. Не, тука копае сега, че някой има тука дупка и къща. Копай всичко, ако имаш кирка, е това камен. Нямам и дървена кирка. Ами тогава само гледа. Добре, гледаме сега да записваме. Клипа е станал 17 минути. Ще му стане 30 го спирам. Обе, паднах без иска. О, мисля, че видях айрана от това, като... Добре, аз се качвам горе. Нямам Бе, такова. няма нищо. Айде направи път догоре бе. Господин Айде, ужасен. бе, аз го правя. Ти имаш ли меч? Заедно. Каменни ли са? Да. Добре, значи не мога да убия. О, айрон ли? Не, каменен. Топ айрон. Къде си взял? Не знам бе, ограбиха ни, имахме толкова много айрон, имахме Да. към... Аз последно като копах извадих някъде 10 айрон и вече имахме към 20. Вако, Асено, иска да ти кажа нещо, много си баба. Ето Знам. как някой е правил някакви туркотии. Идвам, тук съм. При теб съм, зад теб съм. При теб съм. Стига си, не мога да рискирката само. Много често така се случва, аз копам надолу и той изведнъж ми скача и го удрям с кирката. Кой бе? Тебе? Аз? Да. Да. Аре, лайта, ено там, къде си бе? Каква е тази дупка, къде си си? О, а казах ли ти, че за до вечера ще ядем пуйка от пиле? Пилешко. Не, мислех си, че ще кажеш ротенце. Не, пилешко ще ядеме. Аре, бе, къде си бе, човек? За теб съм бе, изкачвам планина. И току-що Как аз си, бе? стигнах връх Еверест. Аре, скачай дото, скачай там, там, виждаш ли къде? Да, виждам те. О, това не Овце, ви... слушате, аз се казвам коза и искам да имам коза с нас. Добре. О, Той- бате си, неговото. на спомена. Трябва да запомним къде е мястото. Чули тук. Ама откъде значи козата постоянно се мести. Айде чакай, не бе. Аз ще снимам координатите. Ето тук, виждаш, скачам. Къде? Аз съм с намалени чънкове и нищо не виждам. Ясно. Може си здраве човек, не мога да видиш един човек.
Толкова ли е трудно да ме телепортираш? Еми клипа след малко ще свършва, така че и това